Ами, добре дошли за днешната презентация. Днеска ще говорим за вегетарианството, за консумацията на месо. Тук, като виждам, се събират доста хора, дето, нали, революционери, така би ги нарекли, дето искат да променят света, дето искат да спасат хората. И аз винаги се питам на хора, той как иска да спаси човека, като в същия момент е един убиец, нали? Като той убива животно. Много, много ми е странно. И в днешното време, мисля, че много добре се усеща един дуализъм между това, което мислим, това, което сърцето ни казва и това, което действително го правим. Нали? Ако питаме някой, обичате ли си животното? Нали? Да, обичам да е гала, мачкам си котката вкъщи. Ядете ли месо? Да. Е, това е, например, за мен е абсолютен цинизъм. То патологичен случай това. Това е за клиника, според мен. Нали? Тук мисля, че се сблъскваме с един феномен, дето се нарича селективна, selective memory. Нали? Ние само виждаме това, което искаме да виждаме, и така си помним нещата и така си ги нареждаваме. Нали? Категоризираме. И според мен тук е грешка. Според мен всеко същество има чувства и това трябва да се респектира. Тук един голям философ, Джереми Бентхем, дето измисли, нали, утилитаризма. Той казва, не става въпрос за това дали имат рационалност или дали те могат да говорят. Единственият въпрос е дали те могат да страдат, нали, да чувстват. Днешните теми ще бъдат доста заобиколени, но трябва да охванем всичко, за да разберем темата. Ще говорим за екологиката, така и за икономиката. Кой профитира от това нещо, кой има интереси от индустрията, от масовото убийство, от това клане. Кой има интереси от това? Ще говорим за здравните аспекти. Тук мисля, че най-много ще наблегна, защото аз отказах месото не заради етиката, а поради причината, че мисля за моето здраве. И заради това мисля, нали, което помогна на мене, мисля, че мога да помогна и на другите. Етиката, естествено, че е също един въпрос. Ако видим един филм като Earthlings или като различните процеси на как се... едно живо същество, как стига до нашата маса, на тенджерата, тогава мисля, че също това ще откаже доста хора, защото този процес е доста брутален. Включва и доста садистични моменти. Но и до там ще стигнем. Ще говорим за биология и физика. Нали? Вие сте това, което ядете. Това в буквалния смисъл е верно. Нали? И тук ще говорим какво биолози и учени хора са казали за тази тема. Учените, нали, тук влизаме в ДНК-то, в информацията, де се предава. И тук буквално абсорбираме на следната информация, и то от животните. Ние абсорбираме какво? Ние пиеме в млекото страха на кравите, и в месото пиеме стрес хормони. Ние ядеме стрес и страх. Е, това е което ядеме. Това е факт. Ще говорим за психосоматика, т.е. за този феномен, дето психиката може да допренесе до болести. Нали? И тук мисля, че този феномен също така и важи за животните, но не е толкова дълбоко изследвана тази тема. За психоанализа тук аз вече почнах лекцията с този цинизъм, с този дуализъм, дето е постоянно в нашите и дори в медиите, дето просто води до психически разстройства, защото от едната страна нещо неморално ни се показва морално. И най-накрая вече ще стигнем до темата, нали, какво може да направим, за да избегнем тия неща. Първо, фактите, мисля, че хората, някои не са наясно какво значи масово убийство. Масово убийство, само един пример от Германия, от Вице Анцеле, нали, 2.6 милиона на седмица. Тоест 26 000 животни всеки час. Всеки час. Значи тази лекция мислих да направя на един час. Тоест за тази днешната лекция ще умрат само в Вице Анцеле, само в един производител на месо в Германия
ще умрат 27 000 животни. Само в нашия разговор тук, дето се философираме за нещо нормално, нали? И тук е много интересна книга, написана от Джонатан Сафран Фойе, Eating Animals. И населението, тук една статистика от Германия, значи един средностатистически германец убива 945 кокошки и тъй нататък. Значи доста, доста брутални статистики. Това и важи за Европейска съюз. Най-бруталното е, че тия статистики се увеличават. Нали, едното е, че рекламата има голямо действие. Другото е, че корелира естествено и с популацията, нали? Защото населението става степ по-големо. Касапницата няма скрупъл и от водата, тъй че и там се убива масово. И тук статистиките не трябва да ги казвам, те са очевидни. По-важните теми според мен са това, което ние... Защо аз спрях месото? В първа линия аз вече ви го казах, че заради медицинските аспекти, нали? Заради здравето. Но във втората линия аз си мисля, аз ако имам едно дете и ако светът потъне и детето ако ми пита защо, ми защото аз го изядох, буквално ние изядохме света, буквално ние го унищожихме. И тук да видим статистиките. За едно кило, нали, beef, как се вика на български, червено месо. Да, това... Говеждо. Да, говеждо месо, точно така, точно така. Се произвеждат 16 кила соево такива... Фураж. Да. Повече от 250 км в сравнение, нали, въглероди, от 250 км пътуване с кола. И този източник тук казва 20 000 литра. Намерих други източни, де говорят за 15 000 литра. И така и 50 квадратни метра от гората изчезват. И то само заради едно кило месо, дето ни се сервира в един ресторан. И тук мисля, че доста брутални са тия факти. Учените това го потвърждават. И тук мога поредици учени да ви цитирам. Значи това не съм го аз измислил. Нали? Просто това си е факт. Консумацията на вода е огромна. Защо това... Некак си е цинизъм, защото хората на другия край на света нямат какво да ядат. Тия продукти като соя, царевица, нали, това може да се използва и за други неща. Така е водата. 783 милиона души са без вода. Еми, хубаво, дистрибуцията е едно нещо, но и производството е съвсем друго нещо. Къде отива това нещо? Къде отива тази вода? Нали? И мисля, че ако говорим за хуманизъм, ако говорим, нали, за някаква ера, дето е толкова хуманна, както, нали, американските щати се правят на демокрации, нали, те разпространяват хуманни тези. Еми, добре, тогава как се го обясняват, че още толкова хора в света гладуват? Значи, явно толкова добро не са допринесли. Кой гълта най-много вода? И тук виждаме, че земеделието най-много гълта, дори повече от индустрията. Тройно повече от индустрията. Тук се извинявам, че няма преводи. Това е един технически проблем, аз го направих, но те изчезнаха. Ще го проведа. Това е колко земя, колко квадрат метра земя се използва за една дадена област. Например, за... Както казахме, за едно кило говещо месо, почти 30 квадратни метра. Пак ако видим, нали, ябълки, такива зеленчуци, така нататък, много по-малко земя се употребва. Другия проблем е на използването на земята е, че така наречените белите дубове на света, просто те изчезват. Просто всека година много дървета буквално измират. И то защо? Защото от този амоняк,
от животинските изпражнения, урина и торба. Нали? И това го казват учени хора и просто това си е факт. Защо не вземаме мерки? Това е много добър въпрос. Тук трябва да видим, нали, кой седи зад това нещо и кой има интерес от това. Така и монокултурите. Значи, не съм земеделец и не съм много наясно на тия неща, но просто цитирам тук едни научени, дето твърдат, че ако се наблегне на монокултурата, какво се получава? Получава се това, че унищожават се други видове, нали, растения, защо, заради тази монокултура, дето се съди. Нали? И много други фактори са също, са също преброени. Увреждения на околната среда също имат също вредят и на нас. Защото статистиката казва, че 700 000 души умират всяка година, нали, покрай рак, покрай такива болести, дето просто ние сами сме ги измислили тия болести. Нали, модерната цивилизация ги измисли тия болести. И не би трябвало да е така, но просто явно така го искаме. Така, това е нашето решение. Нали? Това, което ядеме, още хвала на Бога, още ние го решаваме. Ако може да избегнем матрицата на културата, на медиите и на постоянните пропаганди. Например, като в последните два дена се сблъсках с най-малко 3-4 билборда, дето се въртат свински пържоли и тъй нататък. Пък то свинската пържола най-неполезното. Сърдечни удари и тъй нататък. Но и до там ще стигнем. Околната среда, нали, тук една тема е киселиния дъжд, амониак и тъй нататък. Тук искам да цитирам един индийски економ, Ражендра Пачаури. Ще ми извини, ако не му цитирах името добре. Той е награден с Нобелната награда за мир. И той какво казва? Яжте по-малко месо, това е полезно за природата. Еми, човека ви го казва. Гладът. Ами, каквото показах статистиката за, нали, жаждата, за хората, дето умират от жажда, това абсолютно се отнася и за глада. В Африка особено статистиките не се променят. И тук просто всяка година ООН презентира един научен научно изследване, където казват колко хора, нали, според техните статистики, умират от глад. И то е фрапиращо, като се вижда, че 8.8 милиона души умират, нали, всяка година от глад. Което пак не е нужно, въпрос на дистрибуция. Сега тук някой може да кажат, еми да, капитализма е крив, точно така е, но от другата страна и нашите навици са също много, много допринасят в това смисъл. Защото на нас трябва да ни е много ясно, че яденето на месо вреди не само нас, което е, според мен, е най-важното да се мисли егоистически. Значи, ако вреди на нас, трябва да престанем с това нещо. Но ако вреди на другите, е още по-зле, защото ставаме убийци, не само на животни. И това трябва да ни е ясно. Убиваме бъдещите поколения. За социалната справедливост тук може пак да се говори за етиката. Нали? Че един вид взимаме храната от това, което може да се продуцира по принцип, и тук цитирам Жон Циглер, дето работеше години наред в ООН. Той написа една много малка книгичка, мисля, че 30 страници е, в където той много, много точно описва, че Вселената може да нахрани всеки, но алчността няма място на човека. И мисля, че в момента големия проблем е на дистрибуцията. То не, че има... Нема, проблема не е, че научените не знаят къде е проблема. Зад фасадата има хора, дето просто имат профит от това нещо. Парите диригират нещата. Нашия цивилизационен отговор какво е на този проблем?
Еми, с хумор ли може да го вземем, цинизъм ли е това? Не знам, това е едно извращение на природата. Значи, има две случаи, където дори има мъртви. Едвард Арчболт е мъртъв поради ядене на хлебарки. Това беше едно състезаване, който може да изяде повече хлебарки. И тъй нататък, това го има по много интересен феномен. И това според мен показва как хората са свикнали вече в тази система, в този свет да живеят, с една култура, дето произвежда самоубийци, масово суицидни хора, с една психика, дето е настроена към самоубийство. Човешката психика вече не цени живота, не цени природата. И ето такива зомбита излиза. То по лицата може се види какво извращение на природата, на идеята на божествената земя е това. Така, да почнем за здравето. Ами, Алик изследването намери един комплекс от симптоми, нали? Дето тук е написано сътластяване, хипертония и тъй нататък. Еми, пряко свързано е това с консумацията на месо. Това го потвърждават много учени и много изследвания. Учените от Harvard University в списанието Circulation казват, че диабет и сърдечно заболяване, те са пряко свързани с яденето на месо. И много интересно, че това не се получава в медиите. Не знам кой не спира тия реклами, кой профитира от това нещо. Много интересно, как може тази самоубийствена доктрина още да върви през културите и да няма промени. Доктор Джизел Олиас, експерт по хранене към института Potsdam, Human Nutrition, значи за ядене, нали, в Германия, изследва също много такива абсолютни факти. Пак корелацията между яденето на месо и здравето. Тук мисля, че всеки може да чете по-добре български от мене. Не съм от тук, а съм от Австрия. И се мъчих тук да събера, затова малко се извинявам. И преборих тия неща. Помежду другото, тук имаше едно нещо, дето е много важно за следващата снимка. Значи за обработването на организъма, в колко минути обработва. Например, течности като вода, до 10-20 минути може да го обработи, нали? И то изчезва. Но въглехидрати вече трябва 2-3 часа. Но месото 7-8 часа. Това вече от тук е един индиц, дето може да си помислим защо е така, защо телото се мъчи с някакъв субстрат, нали, дето му се вкарва вътре. Да не говорим, че чисто месо, това е мит. Нали? Здраво месо, това е мит. Това го има в приказките от баба, ама реалността изглежда съвсем друго. Едно животно цело, окей, тук вече може да се твърди, едно животно цело, отгледано с любов, това, това. Е, тук вече може да се аргументира, че тук, да, това може да влезе в твоя, как се казва, diet, нали? Може би тук може някой да намери един баланс. Пак стигаме обаче до въпроса, кой има това скрупул да го убие това животно. Пак влизаме до етиката. Но ако ти нямаш проблеми с етиката, окей, може да твърдиш, че това е здраво месо. Но по принцип, масовото, каквото се вижда в била, в всичките тия мултинационални компании, и не само там, те, животните са тъпчени с антибиотици, превантивно, нали, за да не излезе някаква епидемия и нали, срещу болестите. А другото нещо, хормони, естествено, те гледат в днешната система, в днешната либерална и то абсолютно материалистическа система, какво е най-важното? Най-важното е в минимален срок максимална печалба. Е, това е доктрината на неолиберализма. Нали? Той няма етика. Етика в тази религия, в тази фундаментална религия няма.
Тука просто става дума за, за чиста печалба, без скрупул, без мислене на бъдещето. Краткосрочно, самоубийствено мислене. А какво е важно? Хормоните на растеж. Еми естествено, колкото по-бързо едно животно расте, толкова по-бързо може да му отсечеш главата, за да го владееш. Естествено, затова 90% от швейцарските телета са изследвания, че имат антибиотици, нали? И това, мислите, че не се отразява на, на, на месото, дето ядем, нали? Мисля, че фактите говорят абсолютно ясен, нали? В Германия 1700 тона са намерени в месото, нали, тъпчени, животните са тъпчени с антибиотици, 1700 тона, и това е много, 7 пъти повече, отколкото в болниците дават на хората. Малко, малко смешно. Тук има един друг проблем. Има един проблем с тия свърхустойчиви микрови, които те мутират. Защото микровите от толкова антибиотици, те просто стават все по-устойчиви, устойчиви, устойчиви, и толкова повече трябва да ги тъпчиш с антибиотици и антибиотици, защото то е една борба, както с програмите, нали, вирус и антивирусна програма, и, и те се надпреварват кой ще извади най-новата цака, нали, да... И, и малко е странно, защото то накрая ще ги хранат само с антибиотици. То въобще няма да произвежда повече жито. По-накрая и там ще стигне. Да не говорим за най-зловещата фирма, за най... Да кажем мафиотска структура, Монсанто, нали? Които, хвала на Бога, в 36 държави имаше протест срещу тази империя, дето с насилие налага техните, нали, семена, ГМО семена, естествено. С какво се хранат животните? Това е също един мит, дето аз казвам, окей, ако е от планината или от село, нали, с любов, отгледано от животно, окей, това може се яде. Макар че и това не е, нали, много морално, но чиста храна ние нямаме. Тоест чисто месо няма. Това е някакъв мит. Те са тъпчени не само с антибиотици, както видяхме, и не само с хормони да растат по-бързо. Еми те се хранат с жито, дето е ГМО. А ГМО, защо мислите, че Европейския съюз забрани ГМО? И то Европейската комисия 2008 имаше диспут и забрани вкарването от Америка от тия ГМО жита. Нали? Тук има доста източници, дето действително казват, че това ГМО храна, това не е полезно. Това, дори това не е толкова много добре изследвано, но има хора, дето твърдат, че има някакви влияния, дето дори не може се види в бъдещето какъв импект. Точно. Значи себе сте първа като ГМО добържа. Преди години. Това е много зле. Това е много зле. Карма и пчелите измреха. Точно, това са. Сега пчелите на хората заради тази царевица не става за нищо. И трогали животните с тази царевица. В Кичево, в пътя в Кичево има един билборд, където Монсанто, Байер, всичките тия мафиотски компании, дето произвеждат химия, защото това не е нищо друго. Трябва да стигне с неговите източници, просто трябва да изследва кой финансира тия неща. Например, Бил Гейтс има 25% от акциите, нали, във фондовата борса от Монсанто. И той е най-богатия човек на света, носи 25% от една компания, дето уби сумати хора. И то буквално ги уби. Просто всеки... Тук има върху тази тема ГМО има една много интересна книга, написана от професор Йордан Начев. Храната като оръжие. Тук той цитира Ноам Чомски и доста хубави източници има. И той просто говори за тази световна мафия, дето просто иска да контролира храната. Но това е една скоба, дето въобще не искам да отворя. Днешната тема не е световната мафия, а днешната тема е специфично месото. Ако видим месото, защо ни се продава така като деликатес, като нещо вкусно, тогава сравнете Кока-Кола, нали? Кока-Кола, ако мислите, че е полезно, тогава
ви препоръчам психолог, но в Кока-Колата, както виждаме, има много захар вътре. А защо има проблем с захара? Захара е много един като опиум. Опиум в какъв смисъл? Той ни успокоява, той ни прави щастлив, допамин, това на това. Тия хормони ни правят малко пасивни, отвлечени, щастливи. Имаше едно изследване от доктор Нил Бернард, който му даде на едно 9 до 12 седмично бебе една чаша вода с една лъжица захар и му го даде да го изпие. Той сам беше с детето в една стая и му го даде. Излезе, след около 10 минути доктор Нил Бернард се върна и какво стана? Дойде с много хора вътре в стаята, обаче бебето беше късто влюбено. Това беше като някакво поклонение, го гледаше бебето, само този дето му даде чашата с захарта. Значи, виждаме, че тук това може още при малките бебета да се използва. И вижте само физиономията на бебето, това е поклонение. Значи, тук искам да отворя тази скоба и затова споменах и GMO и Monsanto, защото има някой очевидно има интерес от това нещо. За скандалите, аз тук източниците с всичките от Австрия, сигурно има и тук в България доста скандали, нали, където месото се продава с изтекал срок. Да почнем от най-тривиалното. Да почнем, че една много важна тема, която също много не е разпространена, но в тия фабрики работят от източна, особено в западна Германия, в Германия и в западните страни, работят много буквално роби в тия фабрики за месо. Тук имаше големи скандали, защото в много такива месопроводци, нали, са открили доста хора от чужбина, дето им работят буквално безплатно. Това са само някакви странични ефекти, дето въобще върху това не искам да говоря. То във всеки бизнес, в тази неолиберална култура, това ще го видим. Хиляди такива, да не говорим за птичния грип, за лудата крава, за такива болести, дето просто идват автоматически. Заради лошото хранене, заради тъпченето с антибиотици, заради това, че те нямат нормална здрава психика и животното има психика. То като е в клетка, то като знае, че ще умре, то какви хормони ще произвежда? Само на стрес и на страх. А да не говорим, че самото месо, то въобще не е месо. То, ако намерите някакво съдържание с 40% месо, бъдете щастливи. Нали? Тогава намерихте квалитетно месо. И то вътре има течни подправки, растителни мазнини и сто различни вида неща, обаче химия, но месо няма да намерите в това, където пише месо. Какво обаче пропагандата казва? Пропагандата, нали, рекламата, доктрината, какво казва? Не, това е хубаво, това е полезно. Нали? И дори в Австрия имаше една реклама, след това съдиха тази компания АМА за това уж проучване. На билборда пише така: месото прави умен. И това е, нали, много голяма глупост. Проучването на Линдси и Елен не беше научно, абсолютно не, дискредитира вегетарианците и беше неморално, защото те това изследване го направиха с малки деца. Значи, абсолютна трагедия как ни влияят медиите и как ние си представяме, ние живеем в някакъв Елис ин Вондърленд. Нали, ние си живеем в нашите рай, където всичко е наред, щастливите кокошки си фърчат от лево на десно в поляната и после какво става, не знаем, но са вкусни. И това е абсолютно пълна тъпотия. Има две теории, които искам за малко да ги разкъсам, защото те просто не са верни. Значи, едната теория е теорията на природата. Човека е животно. Така почва теорията и нормално е, че животните ядат други животни. Това го виждаме в природата. Това може да се види, очевидно. Само трябва да включиш канала, нали, и веднага може да се види това нещо. Но те показват само една много малка част от животните, защото повечето животни са вегетарианци. Дори много голяма част също са вегани. Ядат само веганска храна.
Теорията на културата, ами, теорията на културата казва, че за да стигнем до тази степен, дето сме ние, нали, мозъка трябва да расте, трябва да се развива. И защото в месото има протеин, който кара мозъка да расте, да се развива, то ни трябва тия протеини от някъде да ги взимаме. А първо, че това е абсолютна глупост. По-голем мозък не означава по-комплексен и по-така развит мозък. Това е първата глупост. И втората глупост е, нали, не глупост. Това е просто една теория, де се приема априори. Това е еволюционната теория. Значи, ако приемем еволюционната теория априори, тогава пак е глупост тази теория на културата, защото тия протеини, това е мит. Това е абсолютен мит. Тук виждаме мозъка на делфина, който е много по-голем. И от дясно дори виждаме мозъка на елефанта. И те са по-големи. Какво означава това за нас? По-голем мозък какво означава? Това нищо не означава. От морална гледна точка тук има една много интересна картинка, където аз лично се питам, нали, това е вече по принцип друга тема, това е темата етика. Бебето с какво би си играло, обаче какво би яло? Нали? Ябълката или малкото птиченце? И тук много ясно, то никога няма да посегне да му откъсне главата и да хапне. Никога бебето няма живо същество да убие. Никога то няма да му дойде в акъла живо същество да убие. Може би да, без да иска да го стисне, ама защото не си знае силите ли, ама не да го яде. Това е един много друг голем мит, е, че месото дава нещо измислено, някакви витамини, някакви железа, някакви минерали, където друга ден не може да го получи. Ами абсолютен мит. Абсолютен мит въобще не е верно. Всичко, което дава месото, може да се замести. Абсолютно едно към едно. Грах, фасул, всичко. Магданоз, всичко може да се замести. Витамин B12, витамин D3, то нашата цивилизационна болест е, че ние нямаме допир до слънцето. Ние от 6 сутринта работим в някакви офиси, затворени като затворници, за да си купим на края на месеца едно парче хляб. Е, това е робството, дето не се налага днешното време. Е, това е проблема за намаления витамин D3 в тялото, а не липсата на месо. Това е пълен мит. Тук само чети от много нали, елитни спортисти. Друг мит, който има в културата. Тук виждате в снимката един пенис. И да, хората ядат някакви неща, защото си внуша, че има някакво съдържание. Че ги прави, нали? Той имаше този мит на времето в войната ли, къде беше на една битка, да ядеш сърцето на противника си, за да му взимаш силата и смелостта му. И ти един вид ставаш по-едър, по-мъдър, по-абсолютен мит от средновековието. Обаче много е тъжно, че още до ден днешен нашите култури го продължават да вярват в тия митове. Тигров пенис, защо е деликатес? Защото той в кратък период оплождава много жени. И затова хората мислят, о, той, което мое, значи дай да... Абсолютно, нали, средновековско мислене. В Азия, особено в Китай, е деликатес екулата и то перката на екулата. Защото това е символ на потенция. Нали, на не само на мощност, ами на буквално сексуална потентност. Другия мит е млякото, но тук мисля, че темата е месо и искам да наблегна към месото, но искам две думи да кажа и за млякото. Млякото, ако някой не знае, произвежда кравата, ако е бременна. И тя го прави за кого? За човека или за бебето, т.е. за нейното бебе. И как ще накараш една крава да бъде бременна? В закона пише абсолютно параграфа за изнасилването. Изнасилването е акт, сексуален акт без съгласие. Ами аз не знам кравата дали иска цел живот да бъде постоянно бременна. Не знам, за мен е това незаконно. Да не говорим, че изкуствената бременност, то няма две животни с различните полове да, нали, да правят нещо. Това е също мит. Тази хармония на природата няма. Всичко изкуствено, всичко с химия, всичко с
пръсканици и т.н. И да не говорим, че тия животни са в клетки. И те произвеждат от тази техната психика една генетика. Нали? И мисля, че това се отразява също на, на лошо на телото. Интересна изследвания, най-високата статистика, нали, за, за консумацията на мляко е Съединените щати. След това Англия, Швеция и Финландия. Интересно е, че точно, ама точно така подредени, Америка, Англия и тъй нататък, точно така подредени са болестите на остеопороза. Нали? И то какво означава, че млякото е мит, че дава калци, че прави силни кокали, това е абсолютно абсолютен мит. Както и пениса на тигъра. Абсолютно митове са това, че месото прави силен и млекото прави здрави. Нали? Абсолютно митове. Това са лъжи от, от средновековието некви и тъй нататък. Да говорим за другия мит. Че човека е направен за ядене на месо. Еми, то от формата на зъбите също може да се види, че има разлика. И тук ако видим хищниците какви зъби имат, точно да разкъсват месото. Мисля, че нашата човешка, нали, структура на зъбите е, нали, малко по-различна. А другото нещо е, ако... За... Тук искам да отворя една малка скоба за рибата, защото тук намерих един много готин цитат. И то от американския, от една, как се казва, нали, агенция за, за защита на природата. Интересно е, че те предупреждават бременни жени да намалят консумацията на риба. Ами, интересно ми е, защото как може това нещо да бъде? Как може да се... Нали, организацията, и то държавна, да предупреждава бременни жени, значи то не е добре за нас или как? Как мога да го разбера? Защо е това феномен? Какво се случва тук? Не мога нещо да свана. Тук, че месоядците поглъщат, а не дъвчат. Нали? Котката има абсолютно друга форма на стомасни киселини, дето са много по-концентрирани и те убиват по-ефективно бактериите, които абсолютно са съдържани в месо. Ако сте се замислили, вие сурово месо бихте ли яли? Еми, защо трябва ние да го пържим, за да го ядем? Пак котката го яде сурово, така както е. Значи тук вече трябва да ни прещаква, че нещо се случва, нали? И нашия организъм въобще не е настроен за да преработи месото. Нали? Черната дължина, например, от котката, сравнението на дължината на тялото е 3:1. При човека е 6:1, а при тревопазни, като овцете, например, е 24:1. Значи пътя, нали, е много по-дълъг. Така че доста учени твърдят, че това е причината да казват, че ние не сме направени за да ядем месо. Другия мит е, че, нали, ако искате дълъг живот, трябва всички витамини и ще живеят по-дълго. Еми, животните, де живеят най-дълго, не са месояци. Нали? Факт. Добре, ако престана месото, месото ми е много вкусно. Какво да правя? Пак, четете, купете си книги, той има доста литература, където месото може се замести. Доста, нали, да стане веганското доста вкусно. За психосоматиката, тук вече доста говорих за страх, за страха и за произвеждането на адреналин и на други хормони, дето са абсолютно свързани, пряко свързани с стрес. Нали? В човека, ако сме в един постоянен стрес и ако живеем в страх и адреналин, ако това ни е постоянното състояние, и тогава рано или късно ще получим стомашно или чревна, нали, болест. Това е доказано, че психиката, нашата психика, човешка, влияе на телото ни. Ами, не съм намерил източници, дето точно това с психосоматиката твърдят, че важи за животните, но според мен то е пряко до логиката. Защо? Абсолютно, като ритнеш едно животно ми, то също произвежда адреналин. Значи, според мен е абсолютно свързано. Свързани са нещата. И това изречение, вие сте това, което ядете, абсолютно, абсолютно е верно. Администрацията за ядене
показва, че 10% от животните умират от стрес и различни травми. Ами, тук това абсолютно подкрепва моята теория, че психосоматиката точно така не само за човека и не важи и за животните. А че животните имат чувство, нали, тук доктор Шлюсер, дето написа книгата «Психосоматика и биохимия», нали, той е германец и той направи това изследване, че животните имат много добро чувство за качеството на егиното поле на човека. Тоест, нали, има този мит, че котката веднага отива там, където ви е болното место. Този мит го има. Доктор Шлюсер от Германия намери някакви източници, дето го подкрепват. Да говорим за етиката. Еми, доста умни хора са били вегетарианци, както например Толстой, Никола Тесла, Алберт Айнщайн, ама по-късно в живота си, не беше целия живот, Леонардо да Винчи, Достоевски, Жан-Жак Русо, Имануел Кант и Фридрих Ницше. Са само няколко големите хора, дето действително за самите тях те намериха пътя на вегетарианството. Един много голем цитат от много голям човек Махатма Ганди: напредъка на едно общество може да се види от това как се държи с животните си. Еми, абсолютно това важи и за днешното време. Мисля, че ние хора обичаме да бъдем лъгани. И рекламата точно от това се използва. И тя ни говори за някакви cage free или дето пише на яйцата, тия кокошки са били, нали, извън клетката. Ама, жалко, че тази картинка е толкова малка, ама да ви покажа дефиницията на cage free, еми това, ако е дефиницията на свободата, където 15 000 кокошки са в, нали, много малко пространство, тогава жонглират просто с думите. Рекламата е много така подвежда и дори твърда, че лъже. Лъже в смисъла, че има една реклама от Coca-Cola. Не си спомням от 99-та година. Този цитат ще го спомена в презентацията, но има и абсолютно има доказателства, че рекламата лъже. Тук виждаме кръга на емпатията, нали, на съпричастието. Ами, много очевидно хората са настроени егоистически. И това от природата се е така нагласено и то се е полезно. Нали? Трябва да си пазим нашия живот, това е най-високата цел. Обаче след това какво става? Според мен има един феномен, че ние ако убиваме животните, ние вече убиваме една част от нас, дето е емпатия. Дето е емпатия към нещо живо. Ние един вид се подиграваме на природата. И то има един много голем цитат. Тук са поредици, който иска да види, нали, филма на ужасите, как се произвежда месото, само да ми пише, аз ще му пратя тонове от материали. Само дето не мога да намеря един цитат. Ами, имаше един цитат, който казва: между убийството на едно животно и между убийството на един човек е много малка крачка. И точно затова исках да покажа този кръг на емпатията, че представете си, ние ако обичаме животните, и какво ще стане с хората? Ти ако усещаш, че не може да убиеш животно, и как ти ще започнеш втора или трета световна война? Как ще стане това нещо? Как ще има въобще война? То корено различно мислене, ако само си разширим кръга на емпатията. В момента кръга на емпатията, центъра дори не е аз. Няма аз-центризъм. Дори в наша неолиберална култура няма аз-центризъм, а тук е парите религията. Тук за парите се саможертваме. Тук вече е абсолютно парадоксално. Как може да се храним? Ами той има много книги, тето абсолютно мога да кажа как една, нали, диета трябва да изглежда, колко калории на ден. И то тук най-важното да се спомени, то спорта. Спорта е най-добрата медицина.
30 минути на ден, всеки ден и вие сте най-здравите. Какво можем ние да направим? Еми, има активно движение в момента, доста активисти се занимават с тази тема и мисля, че на време е вече да спасиме околната среда. На време е от рак боледуващи хора да се чукнат от главата и да се сетат защо боледуват от рак. И да се събудат и да кажат, а, верно, от месото е. Нали? Един фактор. То не е казано, че само от месото. Но абсолютно доказано, че един фактор от всичките, това е месото. Има такива неща. Аз съм за една петиция. Аз искам на всеки кремвиш да пишат това, което пише във всяка опаковка на цигарите. Вреди на здравето, прави дебел и такива лепенки искам просто вече от държавната институция да произвежда такива лепенки. И искам да почна да ги лепам. Защото това е истината. Абсолютно друго е лъжа и криене на истината. И другото вече, последната етап, то вече решението е, нали, зависи от всеки един от нас. Нали? Просто трябва срещу течението да се плува в такъв случай, защото медиите не ти да се заробиш до истината, ти трябва да изчетеш много книги, трябва много източници и много факти трябва да насъбереш, докато намериш един отговор за тебе си. Затова другото нещо, което е винаги да се помисли върху неговите навици, откъде ги имам този навик. Може би този навик идва от някаква тъпа реклама или от родителите, те, които пак го имат от рекламата, нали? И тъй нататък. Той е безкрайен кръг. Матрицата на културата е много определена от медиите. Нали? Слушай сърцето си, аз не съм някакъв теолог тук да казвам какво да правите. Просто взеки за себе си да си вземе мерките, че просто да не говорим за емпатия, дори да не говорим за религиите. Защото във всяка една религия казва не убивайте. Ама аз дори не искам да стигам до там, аз не искам да стигам до някакъв апел. Да ви докосна сърцето. Въобще това не ми беше целта, иначе ще да ви покажа кръвове, масакър, дословно. И че вреди на околната среда, това ми беше главната цел. А пък вече за чувствата, ако искате, ето ви линкове, разгледайте си видеята и вижте какво се случва с тия животни. И стигнете сам до един извод, дали те, нали, с тия, то звуците са най-. То не само, че кръв и това, но звуците са най-интересното. Как крещат и те усещат как треперят, като ги вземат на друго място. Абсолютно усещат, имат този усет за какво ще се случи с тях. Ами мисля, че доста ме надолу главата. Да носите отвратени от месото и малко се чукнете. Живейте здрави!